Хранителните добавки на TNS произлизат от билките на майката природа и откриват ново интелигентно усещане за живот. Чрез пречистване, ензимолиза и разделяне от растенията се извличат биологично активни вещества, разнообразни хранителни вещества, които са полезни за човека. Използва западните биотехнологии заедно с китайския сборник на материя медика като модерна концепция. Приемът на билковите здравословни хранителни добавки на TNS активират автономната сила на организма и неутрализират природните здравни условия. Продуктите на TN се използват от повече от 40 милиона семейства по цял свят. Предлагат се повече от 1000 вида качествени зелени продукти за здравето. Нека твоето тяло получи естествено вътрешно възстановяване. Това е философията на новата същност, съдържаща се в продуктите на TNS.